Той е най-малкият затворник в света. Няма да повярвате какви ужасни неща е направил. Каролайн и нейният съпруг имали 2 деца. Те живеели в апартамент в Хюстън. Бил един слънчев петък, когато те решили да отидат да си купят пица, защото децата били в обедна почивка. Решили да отидат с колата и оставили 5-годишния си син и 13-месечната му сестричка сами вкъщи. Те смятали, че 5-годишният им син може да се грижи за сестра си, докато те отидат за пица. Това щяло да отнеме най-много 25 минути. Това било достатъчно време, за да вземат пицата. Малко след като си тръгнали, 5-годишният син си играел в кухнята с сестра си. Тогава се случило нещо неприятно. Момчето решило да занесе сестра си във фурната и я вдигнал, след което я сложил във фурната и я включил. Когато родителите се върнали и влезли в апартамента, усетили миризмата на изгоряло месо, но не обърнали много внимание, защото бързали да дадат пица на децата. Миризмата на изгоряло обаче била много силна и решили да проверят какво става в кухнята. И когато погледнали вътре във фурната, видяли ужасяващата гледка. Коментирайте с час 2, за да качим продължението на историята. Не забравяйте да харесате и споделите видеото.